Здравейте! Ние тук сме с Алек и ще снимаме клип на Майнкрафт. То играта почва. Разглеждам си книги малко. Тук ако ръчкам нещо ще стане ли? Ако това го направо си плей. Така и започваме. Аз се казвам Алекс, а това тук до мен е Алек. Или по-точно да го викаме Веско. Не, благодаря. Не се казвам. А на мен Алек Веските. Или Шашки. Шашки. Добре. Шашки. Не. Да, шашките са твърде много. Като се кашам и смея и то направо ти идва да се... Какво съм написал? Тук при тебе няма ли 4? Или при тебе 3 има? Нали сме на място, що версия? Да. Аз на кое съм? На това ли? Или на това? Няма значение, да има това. Али, не така. Аз слагам ръка. Алекс? Не, аз за друго да, защото разглеждаш и чух, че такова имам нужда да ми кажеш тук по-английски, защото той не учи нищо, а аз... Базика се бе, Алек. Не, Сериозно, базика се. Виж сега. Това е хис, това е ли означава? Хис, той беше, да, защо? Дай ми една минута, защото ми е трудно някой път да му... Къде имаха те? Не, той не беше по-английски, не знае да чете. Защото не чете. Мрази английски. Чакай сега, ще свърши. Защото твърде много. Това се излиз, какво означава? Можем тук да слякам. Тук... Абе, чакай малко. И се него. Него е нейната. Така, ето, ти си тук. Ето тук нейната майка, нейната сестра, нейната. Алек, с кое да тичам? С кое да тичам? Така, а това сега... Да. Тук. Да, има. Сигурно. Тук е сигурно Да ми е сега тук само тук има ли ден? Да, ето. Така, стой се. Бамбук. И къде тук това, къде го гледа, къде го е учил, тук виж, тук само си написал единствено число и множествено число. Ето тук е числото.
сега той, аз някъде къде съм успяла съм написала. Той въобще не иска да учи, а когато го искам да му покажа на мен е... То просто не го оставя. Бойка си има. Ето той сега ще питам, а той въобще не се обучи. Всяка мама си имам Това е он. нямам храна. А ето сега. Ето тук. Много така. Така, да. Това беше така. Ари, чули, майко? Пишете домашен. Така, това е така. Кудинка. А това какво е там? Мога ли? То ми палек. Не, такова може. А тук това какво беше? Би изтегли. А това е този сигурно. Чакай, стой тези. Този. Пак единствено Да, този. този. Тези. Изкачам. Пробвам презал. Але виж, презалям. Не знам как се прави на фантазия. Това лонг дълго. Лава. Але тук ще намеря ли такова? Диамант. Дълго. Как да workshop, така. Да бе, стой сега дълго. Малко, това е малко, това вече го знам. Голямо, да. Така. Тук един урок. Това сега, тук трябва да се кажат кое молив, раници и така нататък. Трябва да се напише колко има от дадено. Числите. Да, например, тук има колко има, да съм написал. Да, бак е раницата. Да, бак раница. Раница. Пен са химикалки. Химикалка. Банана е банан. Бук е книгата учебник. Оранж портокал. Пен са злои. Така. И ръла, Линията. Да, тук там, нали така, но обаче не мога да седна само с него, ако се занимавам с Сусана и ми е трудно. Някога, когато е такова нещо телевизор, ще си купя така. Аз като си го обърна тук на компютъра, сигурно ще да кажа, бурната, примерно не мога нищо да нареда, като така и ще ми кажеш, за да мога. Не, то трябва да се научи. Обаче той не иска грам да учи, а аз пък... Мамо, ще бъде удоволствие за мен, ако Алек утре
можем да си пишем заедно това. Не, майко. Той чете момчето. Момчето чете. Ще ми бъде за удоволствие. Да учите английски. Не, заедно да учим. А не говори само да учи. Да. Заедно да учим по всичките предмети. Чуваш ли по-английски и да казва? Не ме буцкай. Ами слушай, той 100 пъти каза. Але как така никакъв шанс не мога да такова? Няма диамантите са много. Надолу ли? Да, много. А ти цяло руската там до кой клас сте? До 12. А, до 12. Много Да. Цяло малкото училище ли? Голямо. Голям. А бил си в малко. Пети клас на там. И после там вече си минавате на смени. Да, то не е че толкова. За даже втора смяна не е толкова. Да научиш. Да, то сме се учи така, структурно ще се учи. После да се Ама ти с Влади, вие в една стая ли сте с Влади? не, обаче той постоянно идва в стаята. Това му е интересно. Да, идва и почва да ми чупи лаптоп. Взима мишката и Да, бам и с карта не се видях какво ще ми Алек много надолу. Точно манички му е интересно. Всичко така в твоята стая, дали е химикалка, дали моля, за него е интересно. Различно от играчките. Обаче проблемът е, че стаята е много тясна и не може да се съберем това. Да, ама той не какво го интересува тази работа. Аз от деве го гледам как той си продължава зад стола, преминава. Ти трябва да направиш място. Да. Някъде към 4 когато съм седнал, значи изкарвам от стая, той влиза. Нали, за стая, той пак влиза. Докато се накарам нещо да се заключа и после ми се скарва, че съм се заключил. И така. А той си при мама и при тата. Да, там в кошерата, Да, не от сето, той е голям мъж, а така. Ето, той никога не става в кошера. Той е с малко мой. Да. Там сме го предвид, тъй като много се върти. Не, аз го видях тук на компютъра, какво прави. Той ще кажа, ти и на леглото ми се въртя. А той сега, той още му остава една година, чак да мине, да иде на детската първа изобщо. Да. Тук сега ще има ли зомбита? Не знам, Да. това е настройки. Това нормално нацни. Кое? Това го нацни. Още един път го нацни. Готово, сега готово. Отсни като народ. Да. И сега готово. Какво? И сега връщам към тях. Готов си, нямаш да го. Къде е лавата? Защо няма? Това вече... Това беше всичко от нас. Довиждане.